Радиомрежа Фокус. На всеки кръгъл час. Най-бързата, най-точната и най-актуалната информация за България, Европа и света. Водещите новини. Местните избори ще бъдат решаващи за всички партии, прогнозира социологът Първан Симеонов. Председателят на Комисията по енергийно и водно регулиране Иван Иванов заяви, че няма да подаде оставка. Земетресение с магнитуд 5 по скалата на Рихтер е регистрирано на територията на Япония. Добър ден, вие сте с централните новини на Радио Фокус в 11 часа. Аз съм Рейни Никифорова. Радио Фокус. Новините. Местните избори ще бъдат решаващи особено за БСП, тъй като тя се намира в една много тежка политическа ситуация. Местният вод ще покаже дали партията поддържа своята обществена величина. Това коментира за Радио Фокус социологът Първан Симеонов. По думите му, политическото бъдеще на АБВ винаги ще минава през досег с БСП. Като цяло, вероятно, ще наблюдаваме за областните градове. Областните градове са и гръбнака на ГЕРБ. Областните градове са и най-важното мерило сега за БСП. Колко областни града ще вземе. Най-интересното е, че реформаторския блок също показва амбиции за някои областни градове. Знаете, че пък има областни градове, където има кметове, произлизащи от синята политическа традиция, където реформаторския блок може да упражни, както се казва, известно познаване или осиновяване. Много любопитно на мен ще ми бъде какво ще направи Патриотичния фронт, защото Патриотичният фронт е формация, която запази подкрепата си, въпреки това, че се докосна до властта. И също ми е любопитно какво ще направи ДПС, защото за ДПС традиционно местните избори не са стихията. ДПС е силно на парламентарни избори, а пък едната му е доста висока и на президентски избори, знаете. След думи, май за всички ще бъдат интересни тези избори, да не кажа решаващи. Първан Симеонов каза още, че не очаква висока избирателна активност. По думите му, референдумът във вида, в който предстои да бъде гласуван, може да има обратния ефект. Въпреки това, след като се дава възможност на българите зад граница да гласуват, това може да мобилизира повече хора, добави социологът. Председателят на Комисията по енергийно и водно регулиране Иван Иванов заяви, че няма да подаде оставка. Пред Нова телевизия той коментира, че всички решения, които регулаторът взима под негово председателство, са законни. По думите му, решенията са прозрачни, справедливи и публични. Иван Иванов коментира, че няма да отстъпи от решението на енергийния регулатор, защото се ръководи от това да защитава обществения интерес. По думите му, експертите в областта на енергетиката оценяват усилията, които направи комисията, за да промени първоначално зададените цени за новия регулаторен период. Комисията по енергийно и водно регулиране отказва да защитава корпоративни интереси на една определена част от потребителите, добави Иванов. Той призна, че добавката задължение към обществото е много висока, но е важно да се знае защо. По думите му, това е резултат на тежки управленски грешки през миналото десетилетие, а Националната електрическа компания е доведена до финансова катастрофа с 1 милиард и 300 милиона задължения по АЕЦ Белене и с милиард по Цанков камък. Бизнесът не е виновен за това, но и българските граждани също нямат вина, добави председателя на енергийния регулатор. Търси се справедливо равнопоставяне на тежестта, каза още Иван Иванов. 1 700 000 българи избират да почиват у нас и през това лято. Това каза пред Радио Фокус председателя на Института за оценки и анализи в туризма Румен Драганов. По думите му, България остава най-предпочитаната дестинация за летните почивки на сънародниците ни, независимо дали избират да са на море или на планина. Около 420 хиляди ще бъдат българите, които ще излезнат в чужбина, така че като цяло голямата част от българите ще бъдат в България и то е съвсем обяснимо. Част от тях това е посещение при близки роднини и приятели, част от тях посещават българското Черноморие, това е най-големия процент, част от тях предпочитат планината и планинските курорти, част от тях предпочитат културните, природни, исторически и други забележителности. Румен Драганов коментира, че българите, които все пак избират да почиват в някои от съседните страни, предпочитат Турция пред южната ни съседка Гърция. Той допълни, че около 110 000 гърци избират България за лятната си почивка. Новините от света. Земетресение с магнитуд 5 по скалата на Рихтер е регистрирано в североизточните части на основния японски остров Хонсю. Това съобщава Американската геологическа служба. Епицентърът на земетресението се е намирал в Тихия океан, в близост до крайбрежието на префектурата Фукушима, а огнището на дълбочина 50 км под морското дъно. Трусовете са били усетени в 12 префектури на островната държава. Няма данни за жертви и разрушения.
2 малийски военнослужащи са били убити, а други 4 ранени в район от страната, известен с честите джихадистски нападения, съобщава агенция Франс Прес. Според изявление на малийската армия, войниците са попаднали на засада в района на Нампала в събота около 3 след обяд. През последва операция армията е конфискувала леко стрелково оръжие. Изявлението не посочва коя групировка е отговорна за атаката. Четете новините на агенция Фокус в електронното издание на адрес www.focus-news.net. Радио Фокус. Президентът в оставка на ФИФА Сеп Блатер се отказа от членството си в Международния олимпийски комитет. Това разкри пред агенция ТАСС президента на комитета Томас Бах. Самият Блатер е заявил, че не е уместно да се кандидатира за нов 8 годишен мандат, след като е подал оставка като президент на Световната футболна федерация. Изборите за нов президент на ФИФА са насрочени за 26 февруари 2016 година. Радио Фокус. Времето. По данни на Националния институт по метеорология и хидрология при Българската академия на науките към този час температурата в София, Хасково и Бургас е 25 градуса. В Благоевград е 27, във Варна е 28 градуса, във Велико Търново и Добрич 26. Още за времето у нас не очакваме от дежурния синоптик Мариана Попова. Добър ден! Добър ден! Днес ще бъде предимно слънчево. След обяд на югозападна България ще се развива купеста облачност, но вероятността за валежи е малка. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще са между 30 и 35 градуса. По Черноморието температурите ще бъдат малко по-ниски, 25-28 градуса. Приблизително толкова е и температурата на морската вода по крайбрежието. Вълнението на морето ще е около 3 бала. В планините след обедните часове на отделни места е възможно да превали. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-североизток. Максимална температура на 1200 метра около 23 градуса, на 2000 метра около 18. За национална радиоверига Фокус, дежурния синоптик Мариана Попова. Това бяха централните новини на Радио Фокус в 11 часа. С нас можете да се свържете на телефон 0882 802 802 или на електронната ни поща radiofocus@focus-news.net. Останете с програмата ни, продължава дневният информационен блок. Добър ден! Следващите новини са в 11:30. Радио Фокус. Националният информационен лидер.